началото на моята концертна дейност, няма да слагам на детските години, но може би някъде, да, 18-19 годишна възраст. Значи това са, не знам колко, 40 няколко години. 45 ли колко, няма представа. Не помня вече кога съм роден. От миналия век съм. Не мисля за публика. Не мисля за публиката, мисля за произведението. Това е единственото, което един творец трябва да мисли. Не съм мислял за кариера. Искам да ви кажа, че аз мислех дали това, което съм научил, мога да го реализирам на сцена. Или дали това, което съм научил, ще се хареса, ще бъде прието. Цената е изключително висока. Дългогодишен труд, десетилетия. Дългогодишни търсения, които продължават още. И най-важното е всичко, което работиме, музикантите, изпълнителите, да бъде съобразено с великата европейска традиция. Аз съм син на хора, професионалисти в музиката и те са ме насочили, защото аз съм абсолютно сигурен, че ако бяха видяли, че моето дарование не е достатъчно, нямаше да ме насочат. Защото те самите са минали по този трънлив път. Най-лошото нещо е да се насочи един млад човек, който няма достатъчно талант в това изкуство. Това е самоубийство. Иван Дреников сяда пред пианото на 5 годишна възраст. Като малък свири по 8 часа на ден. Казва, че не е трудно. 4 часа сутрин, 4 часа след обед. И така всеки ден. На 13 години получава първите си отличия, а на 18 и първото международно признание. Трета награда на клавирния конкурс Бозони в Италия. О, тази награда следваше учене, не следваше кариера. Целта ми беше да мога да отида да уча в някаква от големите академии. Например, Римската Санта Чечилия, тя е изключително високо и с огромна традиция музикално образователно заведение. Не? В никакъв случай не мога да кажа, че съм отишъл бос, т.е. без някакви основни и бих казал задълбочени познания и възможности, които ми бяха предадени от моите учители в България. И най-много вече от първата ми учителка Вълчанова и специално от професор Пачо Владигеров, който мога да нарека своя духовен баща в България. Обучението в Санта Чечилия започва с часове при професор Ренцо Силвестри. Малко по-късно Иван Дреников среща своя истински учител, не много известен педагог, но с фантастична дарба за преподаване. Той беше Винченцо Витали. Той после стана академик. И след това пое и курса на Академия Санта Чечилия, който е курса за усъвършенство. Просто полека-лека не влезах в неговите виждания, неговите, бих казал, научни достижения в тази област и се потопих в неговия мир и опитах се да купа възможно най-много от това, което той ми показваше. Може би една от най-съдбоносните срещи в живота на Иван Дреников е тази с Артуро Бенедети Микеланджели, прочутият италиански виртуоз, един от най-големите пианисти на 20 век. Отидах при Микеланджели подготвен, но срещата беше съвсем случайна. Имах рецитал в Цюрих, чуме неговата импресарика и ме покани на негов курс за усъвършенстване в Италия, в Бергамо и в Бреша, в двата града. Бреша е родния му град. И той там ме чу, направи ми прослушване, което никога няма да забравя. И всъщност попитаме какво искам. Като беше много странен въпрос. Абсолютно знаех точно какво искам. Да. Какво търся?
по отношение на моята професия, по отношение на моето на изкуството, на изпълнителското изкуство. Аз му казах, ами майстро, аз цял живот съм мечтал да бъда ваш ученик. Микеланджели е имал къща на два етажа, в която неговите студенти са живеели безплатно. За обучението също не е вземал пари. Бил е изключително добросърдечен човек с голямо сърце. И практически след като той прецени моите дадености, ме покани да бъда негов частен ученик в неговия дом. След което обаче дойде другия период, в който аз вече започнах моята концертна кариера. Прибрах се в България, станах държавен артист към дирекцията, която е към Министерство на културата. Почнах да правя грамофонни записи, които му ги изпратих. И той тогава се раздвижи, предложи ми дори нещо, което аз съжалявам, че отказах. Една промоционална плоча на Deutsche Grammophon, аз отказах това нещо. Просто като млад човек не знаех, че това е толкова фундаментално важно за една кариера на един артист. И той каза всъщност следните думи. Ти записите си много хубави, но ти не можеш да останеш с тази малка фирма. И затова трябва да преминеш. Аз казах, не, аз трябва да уча още. Да си реши техническите проблеми извън произведението. И ден напразно, аз и в моята преподавателска дейност, и аз самия, години наред съм се занимавал с техника, с технически упражнения. Обаче, те не са чисто технически, това звучи много грозно като дума това. Това е, бих казал, това е малко като йогите, концентриране върху физиологията, физиологичните процеси на ръката и на тялото. Ако човек не владее тези процеси, той не може да владее звука. И именно за това, значи, който е по-добре подготвен технически, той много по-бързо учи. Нали? Иначе се научава едно произведение и започва едно. Определени пасажи са трудни, определени моменти този род техника не върви, онази фраза не е със същия звук. Тогава работата става бавна, мъчителна и продължителна, да не кажа някой път почти невъзможно за разрешаването на определено произведение.